въпреки че това дерби, което през годините е минало под диктовката на единия или на другия от двата отбора, винаги е предизвикало интерес. Тази година, за съжаление, интрига за първото място и за отговор на въпроса кой ще бъде новия член на професионалния футбол липсва, защото разликата в точките, с които нашите гости от Севлиево водят, е такава, че дори и победа на Академик едва ли би могла да застраши тяхното място и завръщането им в професионалния футбол, за което е коректно да ги поздравим. Така или иначе, Академик е втори и това е въпрос на чест да изиграе матча срещу Водача и да докаже, че има сили за нещо повече. Точно както миналата година в дербито с Локомотив Горна Оряховица, и тази година се надяваме на успешна игра на нашите и за една авторитетна победа, която да даде самочувствие на отбора преди лятната пауза и преди новия сезон, където се надяваме вече за нещо повече. Кой знае защо Българския футболен съюз реши да назначи началния сигнал на този матч точно днес, в най-тъжния ден за всички православни християни и за целия християнски свят като цяло, а именно Разпети петък, но така или иначе матчът ще се играе точно днес. Да се надяваме предстоящите великденски празници да бъдат посрещнати с настроение за всеки един от зрителите на стадион Академик, за състезателите на двата отбора, нашите гости от Севлиево, ръководствата на двата футболни клуба и за всички приятели на футбола и спорта, които са на стадиона или наблюдават в интернет настоящия футболен двубой. Така или иначе, първият и вторият си дават среща, а след малко броени минути главният съдия Петър Иванов от Монтана, заедно със своите помощници Веселин Найденов и Симеон Филов, съответно от Монтана и Враца, ще изведат следните 11 точки. За гостите от Севлиево на вратата с номер 76 Христо Лалев, с номер 5 Денислав Николов, 83 Иван Пенев, номер 20 Иван Йоанни Сатанатос, 21 Валентин Цветанов, 11 Кристиян Кънчев, 16 Георги Николов, 10 Николай Георгиев, 45 Стивян Макавеев, 7 Георги Нетков и с номер 93 капитанът на отбора, добре познатият и на свищовската публика, бивш наш състезател Добрин Петров. Срещу тях старши треньора Кириакос Георгио изправя. На вратата с номер 1 Християн Стоянов, с номер 2 Несин Салим, с номер 7 Димитър Петров, с номер 10 Борислав Марков, капитан на отбора, с номер 17 Петър Петров, номер 42 Емил Панов, номер 23 Ивайло Тодоров, номер 21 Усама Ханди, номер 22 Хусама Зуга и в нападение с номер 19 Кристиян Иванов и с номер 77 Благовест Ленков. В резервите на двата отбора старши треньора Сашо Ангелов на отбора на Севлиево е предвидил с номер 1 като резервен вратар Цветомир Цанков, 26 Петър Иванов, 19 Павел Златанов, 6 Калоян Ненчев, 3 Илхан Халил, 9 Питър Байдаков и 1 Георгиев, 14 Валери Божинов, младши, 17 Илиан Спасов. В резервите на студентите Кириакос Георгио би могъл да даде шанс на Виктор Владимиров, номер 84 като резервен вратар, номер 3 капитанът на отбора Иван Ганев, 4 Георги Димитров, 8 Димитър Господинов, 9 Илиян Александров, 11 Милко Блажев, 15 Анатолий Димитров, 20 Момчил Емилев и с номер 24 Нивелин Иванов. Четвърти съдия Георги Ананиев от Велико Търново, а дежурен делегат на Българския футболен съюз е Светлин Пъшев. С пожелание за коректна
спортсменска и резултатна игра, много положения и да се надяваме победа предпразнична на... На вратата, 2 Син Салин, 7 Димитър Петров, 10 Борислав Марков, капитан на отбора, 17 Петър Петров, 43 Емил Панов, 23 Ивайло Тодоров, 21 Осама Хамди, 22 Косама Рълга, 19 Кристиян Иванов, 17 Благовест Ленков. Успех, студенти, и победа! Засевиено. Ти видял тук, че има диска, тук 60 метра на силно.
тук е моя. Казва картон, как му държи сметка, ти утре си, бе. То не е ли вратаря да подгони плачко да го цели сопка, да, тето? Ей го за тебе обавета, плачко не мога да избяга. Жълт картон за Иван Иванов Сатанатос. Ти е каза Боричка, който е борба, моля. Да. Мамо, от държава кои са зелените или сините? Втори жълти и червен картон за Димитър Петров от състава на Академик. Дава е, първия гол за ръка, може да излезе малкият пенал. Не е сбяла, черната. Дали е кръстоса. Или е много шуна пекоца.
Взема! Той беше станал глава. Играха 2012-13 на Златко. Бунелбърес. 9, 3-4. Долу краката му трикара. И го тръгва, връща се. Айди!